Знаете ли, земни хора, вие знаете ли това? Като спукано яйце сме, много крехки същества. Знаете ли, земни хора, вие знаете ли това? Като спукано яйце сме, много слаби същества. Всички свършват на земята, няма беден и богат. Нарушихме правилата пред Господа Христа. Всички свършват на земята, няма беден и богат. Но помислете за душата, защото има рая. Днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклятието. Затова изберете живота, за да живееш ти и потомството ти. Амин. Знаете ли, земни хора, за духа, душата и плътта, че животът преминава при Господа Христа? Знаете ли, земни хора, за духа, душата и плътта, че животът преминава при Господа Христа? Всички свършват на земята, няма беден и богат. Нарушихме правилата пред Господа Христа. Всички свършват на земята, няма беден и богат. Но помислете за душата, защото има рая. Избери да любиш Господа твоя Бог, да слушаш гласът Му и да бъдеш привързан към Него, защото това е животът ти и дължината на дните ти. Знаете ли, земни хора, за надеждата в Христа? Само Той ще ни помогне, защото победи смъртта. Знаете ли, земни хора, за надеждата в Христа? Само Той ще ни помогне, защото победи смъртта. Всички свършват на земята, няма беден и богат. Нарушихме правилата пред Господа Христа. Всички свършват на земята, няма беден и богат. Но помислете за душата, защото има рая.